Уважаеми дами и господа, здравейте! Относно хуманното отношение на домашните любимци във Виена в общината, то е хубаво и до собствениците, не да ги давате на други собственици, защото много ефтин пиар маркетинг на австрийците, които нещо не бях чувал по хуманното отношение за нарушение на човешки права за правата на хората. Не съм в спорта, не че чак да ви покажа едно професионално движение за ляв десен за животните, нали, в спорта, но нека да ни използваме по време на коментар в спорта в Алпите, в Австрия, за дивите животни, хуманното отношение за общините в Австрия, спрямо правата на хората в Австрия, спрямо хората, които не са в Австрия, спрямо Европейския съюз, че като се коментира спорта, се коментира спорта, не нещо друго. По този заменател. Това е професионално. Все пак в България се коментира това нещо. Това, което мога да коментирам. И допълнително за наследството, ви като се съберете, имате много жилища обаче за наследството. Много хубаво попаднахте автогол. Автогол за мнението спрямо агитката там за наследство, за показност. Ето, ще мине 10 милиона евро, паунда. Да. Но аз не съм ви ги взимал. Аз съм честен. Да знаете. И камо ли моите служители? Моите служители мълчат. Търпят. Той шефа и Антони каза така. За същото, че мене шал да ме убил от Нью-Йорка, ама той е в софтуерна програма. Просто го назначих да ми е шеф. Но така, при повторни резултати, така ми казва, че ще ме убит. Но той предварително е убит. За думите, защото съм го препрограмирал. Но естествено, не е много хубаво, нали, да се въртят интриги между плочите и плочките и строителството между сградите, защото както и в архитектурната част най-вече, ще ви кажа защо. Ако почнем да се криме по някакъв начин, става неудобно. Но това е майтап, естествено, майтап. И не е много хубаво така да използвате сградите, които от исторически план няма как нещо, освен с богатството си въображение на изразяването от учебника по история, да е здраве, жива и здрава е технологията, развитието на мозъците на хората, общо, с продължението, спрямо, че малко подспирам с развинтеното ви лично мислене, спрямо личното ви мнение за някой. Аз докато се усмихвам, тя законодателната пожарна за гасенето, за спестовност, не знам, до 10, 15, 20 години някой така доста ще инвестират едни финансови средства, където хората няма да им много да им харесва. Да. Сега. Думата неправилно на 100% освоени пари на национално ниво по този заменател е по-правилно законодателно. Но нека тези, които не са ме разбрали правилно, с повторение майка на знанието, да не си повтаря старите грешки, да се дава така, има едно изречение, 50-те използвали 60-те срещу такива като мене, 60-те спрямо 70-те такива срещу мене, тези 70-те спрямо 80-те срещу мене, аз съм от 80-те, 80-те спрямо 90-те, после 0-та, 2000-та година, после 10-те, такива срещу мене, ще ви кажа защо. Това са 1 милиард 700 28 милиарда във валута причини. Сега, ще ви дам един отговор. Къде ни останаха бизнес и икономическите примери в Германия, българите? Така, по един хубав начин представени, не само политици да гледаме, във Франция, ни за Испания знаеме, отговорът е тук в България, за Великобритания, отговора си във Великобритания. В Америка не знам къде е отговора. В Италия също.
В Австрия също не знам отговора. Не за дипломати, политици, то е ясно. Ние това го можем най-добре. Но частният сектор, къде останаха, аз съм един. Но той един, не съм един. Много така са крити зад камерите. То не е свързано с голям разход. И в Руската федерация всичко добро. Аз бях Антони Найденов.